Това са за епохата на неолита и единствена за сега открита в българските земи нефритна свастика, амулет, носен вероятно от човек, стоял високо в социалната иерархия на общността, живяла в земите на град Кърджали. От скалния град на Перперикон имаме също уникални артефакти, като бронзовото ключе, като сребърното ключе. Също така уникална е и керамиката, която показва, че там са присъствали хора от целия известен ареал на древния свят. Това, което ние ще добавим е, че интересът към съкровищата на музея нараства непрекъснато. Ако през 2007 година са го посетили 54 000 души, то до октомври 2008 те вече надхвърлят 68 000. Експозицията е открита официално през 1987 година на площ от 1800 квадратни метра. Още първият етаж, посветен на археологията, доказва, че следите от човешка дейност тук датират от неолита, 6-то хилядолетие преди Христа. Богата е колекцията от костни и каменни оръдия на труда, керамични съдове, идоли и амулети. Особено любопитство предизвиква възстановеното жилище работилница от енеолита, 5-4 хилядолетие преди новата ера, в което били изработвани предмети на бита, включително керамични съдове. Сред най-интересните находки от бронзовата и желязната епоха пък е двуострата брадвичка лабрис, символ на жреческа власт, както и съдове от желязо и бронз, острията за стрели и копия, изящни накити. Все свидетелства за овладяване на нови технологии в металообработването. А богата нумизматична сбирка показва колко интензивни са били търговските връзки на тукашните тракийски племена с градовете колонии по брега на Егея. Една от залите на първия етаж е експонирана намерената в Свети Йоан Предтеча епископска одежда епитрахил, на ръкавници и други части от това тържествено облекло. Тези тъкани, според един византийски владетел, стрували толкова, колкото е цената на един град. В една от следващите зали са експонирани предмети, намерени в свещения град Перперикон. Изящно изработени оброчни плочи от римската епоха, както и каменни, богато орнаментирани погребални плочи, известни като стели. Но нашето внимание грабна древен тракийски свещник, великолепен бронзов канделабър от първи век преди Христа. Трудно е даже да се изброят находките от Перперикон и все пак ето няколко от най-важните. Бронзова статуя на Аполон от 3 век след Христа, златен римски пръстен с скъпоценен камък, стъклен съд от 3 век, слънчев символ върху керамика 2 хилядолетие преди Христа, бронзов римски катинар, сребърен римски пръстен на Птоломеите с гема, златна апликация от 2 век, съд за пиене на вино и венец, бронзова фигура на Орфей, сребърен ключ от преди 10 века, елементи от накити, предмети на бита и множество оловни печати.
Преди да поемем към втория етаж на този богат музей, поспираме, за да разгледаме един великолепно орнаментиран църковен амвон, намерен в една от църквите на Перперикон. Правят впечатление красотата на изработката и умението на някогашните скулптори. Златните и сребърни монети, красиво изработените бронзови гривни, нанизите от стъклени маниста, богато орнаментираните токи и катарами са доказателство за икономическия и търговски подем на района. На втория етаж на музея е отделът природонаучен. Той съхранява множество хербаризирани образци от живата природа на източните Родопи, сред които лично място заемат лечебните и ендемитните растения. Но е много богата колекцията от скалните и минерални, рудни и нерудни образци, седиментни, магмени и метаморфни образования. По обясними причини, посетителите се застояват най-дълго пред скъпоценните и полускъпоценни камъни. А в каменелостите на охлюви, риби и корали са доказателство, че някога тук се е простирало обширно море. Не по-малко интересен на втория етаж и отделът етнография, където са показани традиционни поминъци и занаяти, като тютюнопроизводство, въглищарство и особено млекопроизводство и необходимите за него мандри, чанове, пособия и съдове. Но не липсват и изящни накити. Че овцевъдството е било винаги на особена почит в източните Родопи, доказва изключително интересната колекция от типове народни облекла. Показани са още предмети от бита на различните религиозни общности и етноси, обитавали тази част на планината през 19 и първата половина на 20 век. Разбира се, давахме си сметка, че нашият опит да се опишат съкровищата на този музей е непосилна задача, защото богатият му фонд надхвърля 30 000 експоната. Така че най-добре е да го видите вие самите, когато имате път към Кърджали. Колекциите на този музей са не само пиршество за очите, но и извор на познание. Но дойде време да напуснем този град, за да хвърлим око